Млади ентусиасти дързаят да осъществят една кауза. Студентската амбициозност и младежката духовитост потикват 15 личности с гражданска позиция и висока ерудираност да потърсят поле за изява на своите идеи, чуваемост на своите призиви или просто да представят студентската младежка общност. Какво? Отворени към новото, те имат интересни послания към всеки го. Имат какво да кажат и знаят как да го направят. Те потърсиха телевизионния екран, за да дадат публичност и популярност на своя мироглед и едновременно с това да отразят обективно света и хората около нас, такива каквито ги познаваме и такива каквито са. Аз съм много далеко от тази работа, брат ми. Под зоркия им поглед попада широк спектър от казуси. Нямам къщи. Защото за младежкия им ентусиазъм няма граници и бариери. И замина за Майами. Младите искат да чуят вас, техните връстници, и нас, техните родители, баби и дядовци. Като пине човек повече взима по-хубави решения. Да живеете, а не да мизерувате. Това мога да кажа. Те ще ви разкриват истини и нови хоризонти, различен диапазон от мнения и позиции. Те ще ви вдъхват надежда. Това са те. Млади, учащи, креативни и свободолюбиви. А това е тяхната телевизионна изява. Студио БУС.